Дрон натоварен с бомба притесни днес цяла България. В същото време смях предизвика начинът, по който тя бе обезвредена. Докато един от служителите пушеше на скалите, друг буквално цъмбурна в морските води. При мен е бившият заместник-шеф на военното разузнаване, полковник Николай Русатев. Здравейте! Часове наред вече военният министър не може да каже какъв е произхода на това летателно средство. Да, кажете ми, нормално ли е или просто може би се допуска, че не иска да признае, че да речем е от Украйна? Най-вероятно е така, както вие казвате. Той просто не иска да признае, че е Украйна. Иначе до сега ще да се изкаже 100 пъти. Ако беше руска. Ако беше руска, 100 пъти ще да го каже. То е специално. Добре, как ви изглеждаше? Гледахте ли обезвреждането на този летателен апарат? Само видях какво е. Часове наред е оставено този летателен апарат. Хората още вечерта в неделя са информирали. Било е прието на шега този сигнал. След това обаче са разбрали, че нещата са сериозни. Това означава ли, че ние нямаме подготовката за да приемаме подобни предизвикателства? Да, точно това означава. Значи ние, ако имахме стабилна противовъздушна отбрана, до сега трябваше това всичко да е ясно за какво става дума и тя трябва да го е подавила. Явно, че нямаме такава противовъздушна отбрана, независимо, че ни уверяват такива като сегашният министър, че НАТО се грижи за нашите граници. НАТО се грижи, обаче бомбата е стигнала до пределите на България. Да. Добре, как оценявате в контекста на това летателно средство ситуацията в Черно море? Непрекъснато ни уверяват, че ние имаме готовност да противодействаме на каквито и да е предизвикателства. Обаче дали е така? Аз лично се съмнявам, че е така. Доколкото знам и съм в течение на нещата поне преди 10 години назад, знам за какво става дума, ние не сме готови. Сега, господин Тагарев каза преди няколко дни, че те търсят по някакъв начин отговор към Русия относно подобни предизвикателства от страна на Москва. Как ви звучи? Би ли трябвало да се притесняваме или наистина ще има някакъв адекватен отговор? Аз лично мисля, че ние не можем да произведем адекватен отговор. Защо? Защото това са ни силите и средствата, които имаме, те са нищожни в сравнение с това, което би се задало от към страна на Русия. Тогава как си обяснявате тази твърдост, с която говори господин Тагарев, военният министър? И той е убеден, че НАТО ще вземе участие и ще застане с гърба ни. А така ли е наистина или не се знае? Както казват турците, Аллах билир. Бог знае. Сега, една тема мина някакси между другото, може би заради други проблемни неща, които се случват в страната. Това е предложението, което прозвуча от устата на генерал Атанас Атанасов, съпредседател на Демократична България, за това да се обедини военното с цивилното разузнаване. Може би не ви е шокирала тази новина, по простата причина, че тази негова идея съществува още от колешно време. Може би преди около 10 години същото се пееше. Да. Кажете ми, трябва ли, вие сте за или против? Първо, нека това да уточним. Аз съм категорично против. Категорично против. Защо? Защото това ще е развалата на българското разузнаване като цяло. Не говоря само за военното. Тук ще бъде унищожено и дар. С такива действия се постига само това. Говорим за цивилното. Държавната агенция разузнаване. Държавната агенция разузнаване, да. Само, че забелязахте ли, че парламентът прие доклада само на военното разузнаване, а не прие годишните доклади на ДАР и не прие годишния доклад на ДАНС. За какво ви говори това? Това е от типа разделя и владей, но въпреки всичко аз съм убеден, че моите колеги са работили сериозно и са представили един доклад, който в някаква степен е убедил парламента, че трябва да го приемат този доклад.
Сега, разрових се между другото и установих, че от Европа само в Германия има такова обединение, но там традицията е много стара. Останалите страни, това са арабските държави. Там функционира, където знаем, че тоталитарният режим е в силата си. Да. Това ли ще постигнем ние, ако се стигне до такова обединение? Значи ние първо ще постигнем това да нямаме разузнаване, да сме глухи и неми, да не знаем за какво става дума по света. Това като начало ще го постигнем задължително, защото те не оценяват това, че първо този личен състав, който работи в тези служби, също са живи хора. Те също имат емоции. Те също мислят и знаят какво трябва да направят. В същото време никой не мисли за агентурата. Тези, които работят за България, те също следят обстановката тук. Нека да не си мислят, че никой не знае за какво става дума. Те могат категорично да отказват да работят. Ние тук говорим както ние за... не произвеждаме сигурност. Ние говорим както за българска агентура, така и за чужда агентура, абсолютно, нали така? Да, така е. Което, доколкото знам, в силата си е военното разузнаване по отношение особено на чуждата агентура. Да, така е. Как се отразяват такива сътресения? Абсолютно негативно. Абсолютно негативно. Аз съм... Спират да сътрудничат ли агентите? Какво се случва? Да, спират да сътрудничат. Защото какво? Подозират, че могат да бъде разконспирирани или защото подозират политическо влияние? По-скоро, защото могат да бъдат разконспирирани. И това се случва. Между другото, какво стана с исканията досиетата да бъдат предадени на военното разузнаване? Помните ли го този казус? Полека си ги предадаха всички неща, които трябва. Тоест всичко вече е приключено там? Да, всичко е приключено. А това пък как се отрази на службата? Изключително негативно. Вие сте много пестелив, между другото, може би заради професията ви, това, което сте работили. Гледате много да не разказвате, но аз ще ви помъча. Добре. Сега, защо точно Атанас Атанасов се е вкопчил в тази идея? Защо точно той, не знам, нали, но това е още от преди 2014 и когато те бяха коалиционен партньор на ГЕРБ тогава, той отново поставя този въпрос и даже беше изработил проекто закон, който така и никой не видя, както и този, за който се говори. А вие не успяхте ли да видите този законопроект? Не. А тогава ГЕРБ, доколкото знам, мисля, че беше против този законопроект или греша? Те отначало така бяха съгласни, но след като ние интервенирахме, проведахме доста срещи с парламентарни групи, успяхме да ги убедим депутатите, че това е абсолютно вреден закон за България. Какво, например, им казахте на депутатите? Всичко това, което трябва да им се каже, за да знаят, нали, първо... Тайна ли е това? Защото, нали, не давате никаква конкретика. Тайна ли е защо? Тоест, тайни ли са причините, поради които не трябва да се слива военното с цивилното разузнаване? Не са тайна. Не са чак такава тайна, нали, но въпросът е, че какво трябва да изтъкнем? Първо, когато се прави една служба, не може сега да събереме две служби, които работят по повече от 100 години. Аз и не виждам в тези политически формации хора, които да знаят как биха могли да направят такова едно обединение, ако да речем да го правят това. Защото това е един много тежък механизъм. Различен ли е начинът на обучение на хората, които работят в едната или другата служба? Нека така да започнем. Различен е, да. Различен ли е начинът, по който се легендират? Защото, примерно, някой шпионин, така да го наречем, може да е официално военно аташе, нали така? Да. Знаем, че има такива случаи, докато в цивилното разузнаване той може да бъде легендиран като търговец на платове или на китари, да речем. Да, така е. Тоест, тук също има разлика. Задачите различни ли са? Значи, ето тук е един от възгледите, които трябва да си изяснят всички, които искат да правят нещо. Задачите са абсолютно различни. В смисъл такъв, поне в раздел, ние при нас имаме раздел въоръжени сили, който раздел в цивилното разузнаване го няма. Но ние в известна степен покриваме
и тяхната част. Но те казват така, говоря политиците, да, ма те казва, едните докладват едно, другите докладват друго. Така се ражда истината в спора, а не когато всички докладват едно и също. А мислите ли, че е здравословно тези структури да бъдат поставени пред здравословна конкуренция? И ако се обединят, дали ще бъдат лишени точно от такава здравословна конкуренция? Абсолютно. Абсолютно ще бъдат лишени от... Те вътре помежду се не могат да се конкурират. И аз, примерно, бих им предложил на тези, които искат да правят такива промени, да направят един орган към Съвета за сигурност на Министерския съвет, който да поставя задачите и да отчита задачите от службите. А не, сега ще махнем той началник, сега ще махнем другия заместник и т.н. Така работа не се върши. Ако обаче си говорим откровено, допускате ли, че може би целта е да се изолира президента Румен Радев по отношение на назначаването на шефовете на военното разузнаване и на цивилното разузнаване? Категорично. Това е една от целите, която те не казват, но е това целта. На първо време тази е основната цел. И аз се чудя защо, както казваме, една съвсем елементарна поговорка има, нали, заради една балаха да изгорим органа. Така не се прави. Утре ще бъде друг президент. Животът е колело, променят се президентите, променят се и народните събрания. Ако сега толкова им е бръкнал в сърцето, че не могат да преодолеят това, утре могат да имат пак някой такъв като Плевнелиев, който ще се пее в тяхния хор. Да кажем. Кой според вас иска да овладее тези служби, като ги обедини, за да му е по-лесно, примерно? Политиците, някоя конкретна политическа сила, съзирате ли в тази идея? В момента това, което се съзира, това е промяната. Но аз мисля, че те даже нямат хора, които биха могли да мислят по този начин. Не може човек от висшето политическо ръководство в изказване по тази тема да казва, те службите не работят за националната сигурност. Първо, ти нямаш възможност да го разбереш това нещо, че е така. Защото не си в изпълнителната власт. Откъде имаш такива твърдения? Ако са истина тези твърдения, има прокуратура за тази част. Подайте прокуратурата, че тези хора не работят за националната сигурност. А за какво работят? А как гледате на упрекът, и то конкретно от Продължаваме промяната Демократична България, че службите са прогнили от руско влияние? Там едва ли не се разхождат по коридорите само руски шпиони. Госпожо, това се доказва с конкретни факти, данни и разработки. Това са голи приказки, една мантра, която за всеки, който не пее в хора. Ето сега, понеже зърнопроизводителите, нали, са против това, те всички са руски шпиони. За това е вече закон. Решиш да кажеш нещо, веднага казваш руски шпиони и край. Това е определението. Обаче това се доказва. Това не става така просто. Допускате ли обаче, че е възможно някой просто да се опитва, освен да сложи ръка върху информационният поток на тези служби, където знаем, че е изключително важни данните, примерно да има и някакви корисни цели, като да речем финансови. Защото вие знаете, че една операция, да речем, може да бъде много сложна и примерно да се изпишат, образно казано, едни 5 милиона. Обаче тези 5 милиона да не бъдат дадени за цялата операция, а някои от тях да се отклонят към нечии джобове. Сега, това нещо е абсолютно възможно, както го казвате вие. Но има начини и те са изработени в съответните служби, когато се дават пари, как се дават пари. Ама ако комерциални хора ни управляват, какво правим? Така е, но ето, примерно сега в нашата служба аз съм могъл сам да извадя парите и да ги дам. Но никога не съм го правил. Винаги още 2 човека на базата на документи с подписи, печати и тогава, като минимум 3 човека, взимат това решение и се подписват, когато се дават пари. Вярно ли е, че добрата работа на военното разузнаване все още дава резултати? В смисъл такъв, че, например, интелектуалният елит, който е в голяма част от Африка, работи за нашите служби. Защото има много хора, които са завършили при нас, много добри контакти са имали с нашата страна, намерили се я като изключително
благодатна за живеене, за контакти, за партньорство. Така ли е? Така е. Значи, вие сте права, има такова едно определение с цел да се минимизира работата на службите. Нали? И тук не говоря само за нашата. Аз мисля, че и ДАР също има добре развърната мрежа в тези страни, даже по-добра от нашата, като бройки поне хора. Но това е вярно. Да, действително в Африка има доста хора, които са завършили в България и които имат симпатии към нашата страна. И които помагат. И които помагат, да, така е. Възможно ли е всички тези сътресения да ударят точно тези хора? Тоест, задължително ще ги ударят. Задължително. Това означава ли, че ние ще оголим разузнавателните си? Повечето от тях имат български съпруги, имат деца, които са тук. Те се интересуват постоянно от това какво става в България. И те не са вчерашни, не са намерени на улицата да се подценява този един факт. Добре. Между другото, един бивш военен министър, Николай Ненчев, също използва терминология терористи, но към вас. Към бившите служители на военното разузнаване. Припомнете ни какво се случи тогава, че и вас ви нарекоха терористи. Това, между другото, явно се използва много често. Да, когато някой от управляващите не е тази голяма част от неговите глупости, включително и тази страна, която имаше изказване под дрона, не мога да разбера как някои телевизии, като се вманачат в някои хора да ги показват само тях по всички въпроси. Както виждате, аз съвсем обрано и кротко говоря по въпроса, примерно, за дрона. А не може господин Ненчев, който е цивилно лице, да бъде специалист по всичко. И на чиста политическа основа да говорят, те са терористи, они са русофили, русофоби и така. Това са неща, които... Те, между другото, от него започнаха нещата, свързани с това да се лепят етикети путинист, Русия и т.н. Защо? Имахме намерение да го съдим за тази работа, но... Да, спомням си, че имахте намерение. Мина ви. Не можахме да се организираме, честно казано, тогава. Бяхме се позапаляли здраво, но... Мина ли ви или го помните още? Не, помним го, като факт го помним и знаем. Трудно забравяме. Между другото, служба военна информация, тя така се нарича, нали? Да, така се наричаше, сега вече военно разузнаване. Точно така. Е претърпявала и други катаклизми. Спомняте ли си, че двама от бившите шефове, ще ги кажа, Пламен Ангелов и генерал Светослав Даскалов, бяха обвинени в длъжностни престъпления през 2019 година. Какво стана с това дело? Аз мисля, че то всъщност по-скоро беше за някакви административни спънки, отколкото за някакво престъпление. Това не е било престъпление, първо, което е. Значи, те бяха делегирали правомощия да подписват допуск за класифицирана информация на някакъв конкретен служител. Така ли беше? Така вече, да. И всъщност какво стана с това дело? Тогава, между другото, прокуратурата го размахваше като сериозен успех. Да, те и след това размахваха като сериозен успех, че са изловили една група бивши служители на управлението като руски шпиони и какво излезе? Освободиха ги всичките и нищо не направиха. Смятате ли, че една от големите битки в парламента, разбира се невидими, е за това кой да оглави тези служби? И имате ли предположения? Допускате ли, че един добър шеф би бил, да речем, някой висш магистрат или пък представител на дипломацията? Един такъв подход да се приложи, какъвто, да речем, се случва в Съединените американски щати. Лошо няма, но аз за сега не съм забелязал някой толкова стоящ над нивото на политиката, простата политика, която провеждат, с толкова удовлетворено лице и образование и всичко, за да може да се справи с тази задача. Вие от хората от разузнаването, защото няма бивши. Знам, че човек, който е бил в службите, определението бивш не се отнася за него. Ще направите нужните совалки сред народните представители, така че да ги разубедите от идеята на Атанас Атанасов да не се обединяват военното и цивилното. Да, всичко възможно ще направим, да.
Правите ли го вече? Да, правим го. И как усещате нещата? Има ли чуваемост? Има чуваемост. Значи ще станат работите. Тоест няма да станат работите на Атанас Атанасов, така ли? Така си мисля, аз поне пък ще видим. Добре, много интересно ми беше. Прочетох за вас, че вие, докато сте били на служба, сте вербувал чужди министри. Имах такъв случай, да. И трудно ли беше? В смисъл, това може ли да се нарече висш пилотаж в специфичната работа, която сте правил? В някаква степен да. В някаква степен да. Висшият пилотаж в разузнаването се казва изграждането на нелегални разузнавачи. Това е най-висшата степен. А иначе вербовката на агенти, да, възможно е, не е лесна работа, но зад мене стоеше цяла служба. Аз съм бил на прекия разговор. Всичко друго е било подготвено от моите подчинения. Добре. Използвате ли всички тези възможности сега в това да убедите хората, от които зависи, да не се обединяват двете разузнавания? Естествено използвам, да. И оптимист сте, че няма да се случат нещата. Ако не съм оптимист, няма да работя и няма да го казвам. Добре, и понеже сме на финала на нашия разговор, кажете ми като експерт, как оценявате сложността на събитията, които се случват на акваторията на Черно море? Да речем по десетобалната система. Колко сложни са там нещата? Мисля, че не са чак толкова сложни, но не са и лесни. Ако ние като държава стоим здраво и си взимаме самостоятелно решенията, може би по-лесно ще ги решим без вмешателството, което имаме от страна на НАТО и Европейски съюз. Много работа ли има за хората от военното разузнаване? Сега точно. Работа има. Въпросът е да им се разреши да работят. Защото го има и това, че не им се разрешава ли? Аз така мисля, да. Защо? Заради чисто геополитически, геостратегически интереси? Това от една страна и друга има, според мен, и частни интереси на някои политици. Кои преобладават? Повече частните ли интереси според вас, които всъщност са много опасни, бих казала, или геостратегическите? За сега са геостратегическите. Те надделяват над да. личните. Да. Благодаря ви за този разговор. И аз благодаря за поканата. Полковник Николай Русатев, гост в студио. Кратка реклама и продължаваме нататък.